Продажбите са паднали, може би, с около 40-50%. Всички фирми, които работят с ресторанти, с училища, не зареждат толкова интензивно. Хората, които не работят, абсолютно също не си карат автомобилите, което се отразява, разбира се, и на нас. Но спада е порядъка на около 40-50%, което си е доста сериозен спад. Тежко е, защото се отразява и на персонала, и на заплати. Просто опитваме се, борим се, опитваме се справим. Как се отразява всичко това на цената на горивата? Ами срива в света е много голям, има много голям спад, цената пада ежедневно, очаква се в най-скоро време да падне още може би едно 3-5%. Няма потребление, има продукция, няма потребление, което разбира се отразява на цената. Тя спада, пада доста, то е видно. Аз лично очаквам 3-5% да падна точно надолу цените. Такъв срив не е имал, може би от 90-те години.